Не мога да повярвам, че доживяхме да видим България да финансира Европейския съюз, тъй като в момента не получаваме никакви средства от Съюза, а нашите вноски към него вървят. Това означава, че България в момента внася много повече в Европейския съюз, отколкото получава. Четвърто поредно отхвърлено означава краен и срамен провал в подготовката на плана за възстановяване и устойчивост. Искрено се надявам правителството да потърси помощ. Не е срамно, ако не знае да пита. И тук в Европейския парламент има хора, които дълго работихме по правилата за плановете за възстановяване на устойчивост и оперативните програми, защото от тук насетне шанса да загубим пари расте всеки ден. Европейската комисия иска 70% от средствата по този план да бъдат договорени още до края на годината според вас. Има ли възможност за това, защото 9 месеца само има до края на годината? Аз не мисля, че това е възможно, тъй като другите държави общо са получили около 80 милиарда, те ги договарят от миналия октомври или дори по-рано. За съжаление, България закъснява толкова, че да не мисля, че ще може да постигне така заложените цели да договори 70% за 6 месеца, при положение, че една година не може да го одобрят. България трябва да получи близо 13 милиарда лева под този план. Ако не успее да ги договори, какво ще остане с парите, които не са договорени? За съжаление, парите трябва да се използват до 26-та година и всичко, което към този момент не е използвано, ще се върне в европейския бюджет и нашите общини, фирми ще бъдат лишени от подобно финансиране.